Здравейте, хора! Днес ще играем на някакъв тайн евент в стила Бренера. Който е днес и този тайн евент е един ще намаля малко звука. Другите спят. Този евент го правя много късно вечерта. И докато вижте какво много Бренера да има. Искаме най-редкия Бренер. Ако не ме гледате, ще след звука, защото наистина е късно. И другите спят за това. И да. Сега ми харесва евента. Не смешен леко. Изготвим много Бренера да той май пак е гладен. Самото май пак е гладен и се е наял. Гад. Трипи тропи такава. Ако съберем много мутации, ще я взема. Treno Spruzzo Turbo 3000. Trippi troppi troppa trippa. Това е мой приятел, който е чужденец. Как скажеш? Не. Сик. Това Трипи тропи го взех, защото прави пари. То това го взех. Хора. 12 лет. Луната, брат. Пускай балоните с мамите купуват. Ейт Мубакар Аген. Не знам много добре английски, затова не знам какво е това. Извинете хора, обаче аз не разбирам английски много добре, за това вие трябва да се го четете. Sorry.
букви. Ето по-велики букви. Lucky Block. Това. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Вау. Los Lucky Blocks. Los Lucky Добре, Blocks. сами харесва този ден за сега. Lucky Block. Донайте се паднат хубави неща. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Да отварям. Не ми трябва. То втория блок, който го отварям. Ще го дам на машината. Тук пък. На машината ще ги дам, тъй като не трябват. Тук роли тук. О, вау. Ето. Ами не чакваш. But it's not here. Два. Piccione macchina. That's fine. Да. Петър Марканов ми трябва за репорт. Girafa celeste. Искам. Благодаря. Слава. Paradiso axolottino. Нищо не дава. За сега авантер любов. Да. Игра. То ще спомня грана отново, ура. Нека умре граната. Тук няма да взе нищо. Добре, хора, добре.
Имаме трета грана вече, май. Добре, браво. Друго какво ще получи? Нищо половина. Она лесно, май. Да, лесно. Хотите малко парички да се бери, че... Колко? Съвсем не знам кой е репит. Но не бе направо повече пари, така че не. Не познавам. Мутация е завърна. Ура! Завърнаха на тази мутация. Окей, готино се завърнаха. Съм Санта. Коледна грани. Да, бе, добре. Но то ще извърши. Но проверим такова грани. Коледни. Беше това коледно. Не искам да знам. Да. Отвънта има още май. La vacca Saturno Saturnita. Неща на вака. Има мутации. Ако прави там колкото над 3 милиона ще взема. Но съм сигурен, че това няма да го направя, така че няма да го направя. Бе. Нямаше наистина тази левелка, знае. Ето, изпълня нещо хубаво. Не, няма. Така си знам. Това говори само за граните. Не да пусне грани. Да пусне грани. Вижте. Да бъдем и ми се плаща светлината. Да бъдем много. Не си плаща тока. Тока не се плаща, знаете. Да ви кажа, хора. Колко дълго написа това ден. Също една пата на малко. Къде да взема? Не трябва да репорт. Не, се чакам да направим някакви
Това мигачки следва... Не ги следва. Сериозно не брат пред него. Pakramat Mamat. Те пускаме от тук неща. Купих се патрамаската, защото не трябва да репорт. Доста очаквам от това. Обаче съвсем случайно го хванах това. Запушеното е нещо може да нещо прорарели кукуванто или жирафа келистра да не спална. Питам да дадем малко. Плето още патрон. Като обедени няма пари за морили. Ще да пуска само патрона. Бахте бедняка. Да, поснимай мигатите. Това ми е любимия евент. Мигатите. Да той имало такова. Няма да го удари. Не ще скажа, че липсата по само. Так, малко път ще парички да се събира малко. Вие видяхте, че нищо хубаво не ви се прави. То може да видите колко време е да се Мала не се приема големяк да беше. Аз съм по-голям от по-висок съм, така че я бегай. Веднага ще им казах я бегай, докато бегам. Страхливец. Това на Бини, ако направя много мутации, ще го взема. Защото искам да направя на Бини за мен са много мутации. Не знам, обаче ме харесва да правя нобините в много мутации. Няма да го ударят много мутации. Събата е нито една мутация не го ударят. Представете ли? Или няма да удари нещо. Удари го нещо. Само това. За първи път 6-7. Това да пусне база. Омага. Това вече е един от няколкото евенти, които съм играл някога. За първ път. Браво ти, Слава, браво ти. Това не го очаквах от тебе. Така много малко само. Да, нека да се въздържам на рибите.
Да. Другото сега евента не харесва. Lucky block. Браво. Так, сега не харесва. Харесва много, това не харесва. Lucky block. Аз не пак да слабия бързо, защото има Легранде. Бързи. Легранде комбинационна силка. Не съм го забелязал това Легранде. La grande combinazione. Бързо. Моля, това е един от най-добрите евенти, които съм играл на Вау. Просто да не пускаме бедни неща. Това може да е по-после. Lucky block. Важко е за тази игра. Платил си за играта. Браво на него. Както се знае в Трарали. Обаче сега, както обикновено, нещо хубаво от тези леки блокове. Пък, те просто толкова строи. Не е бука. Нещо и половина не ми даде. Освен това Легранде 6-7. Ура готино. Малко да събирам париж. Дивай, той не трябва да пусне нещо хубаво. Така да направи доста хубави неща, но да пусне нещо там. Да нещо ново. Не го дава никаква мутация от било. Май. Няма да го дава никаква мутация. Май. Такова дивайн ще го взема. Вижте колко пари прави. Толкова е хубав. Да, вижте. Право на самото му. Неговия лек за нищо не става. И да. Но съм доволен. И сега. От този event съм наистина много доволен. Браво, Бесами, браво! Той ще пуска ли нещо хубаво? Каплея няма. Да, нали не би ми пускане мисля на мотата. Нито не пуска на бините, брат. За пръв път да не пуска на бините. Дали да не направят им чиз с много мотати? Само че пак не взема. Това да не много, когато пак не взема. Дали да не подаряме? Или да бъда шамигар? Бъдам скоро за малко шамигар. Не ме трудете. Yes. Добре. И сега ме харесвам. Няма да го взема. И това ли беше евента? Много кратък евент. Но пък не може да не е това евент. Мислям, наистина е много доволен от този евент. Мислям, мали вече почти 30 часа. Толкова. Това ли има прави под OP? Акумент. Това е спецки, да? Смисли да мали. Aquanaut.
Почни скибиди, Толи, ще те обичам. Не знам, че няма да го направиш. Ще се даде начин. Връщам се в доброто старо време, като бях преден. Да. Бях запален по балерина капучина. Не иска да ми се подигравате, обаче бях запален по балерина капучина пълно време. Браво. Бахте скибидито. Тралалита. Не, ето го скибидито. Омага, скибидито. Tralalita tralala. Скибиди, туалет ми. Мога да скибиди. Дай скибиди и балон мутацията скибиди. Мале скибиди. Не, твърде съм богат. Pandaccini banani. 10 мяу. Не се спалнат. То нещо ми май щастлив. Днеска жена му го успокоила, ама направил му е масаж на ръката, нещо такова. Той не. Да, искам дракон, искам дракон. Няма да спална, аз го знам. Аз те познавам тебе, ти си пак с камера, отвратителен с камера. Още не мога да вярвам как спална. Пулта си база от редки неща. Браво би съм и на... Но то Six-7 наистина не е писа на гранде. То голд ли гранде? Та да. Но то няма да... 1000 дракона. Да. Мога да спълни. Спълни. И пак каза. Спълни. Ето. Познаваш ли го? Сам, моето приятел. Познаваш ли толкова мангасар? Не го познаваш. Като ми играеш тази игра, естествено, че не го познаваш. Той е скамър. Чакай малко. Хора, какви ги дрънкам, като той се кръсти сами? Хора, аз не довиждам. Аз съм бързо, вече не довиждам. Да искам 5 стробели елефант. Сега се върна по стробери елефант. Става ли? Ама аз в момента снимам. Я избрани съм за нещо. Не, мен за нещо не са ме избрали. Гадняри. Аз също снимам за YouTube. Колко стълбери на това? Дано да ми изберат за нещо. За нищо не ме избраха. Да бе, 5 стробери се спалнат. 5, 6. Да бе изпълни, като толкова не знаеш. Да бе изпълни, като толкова много знаеш. Не си го направя. Не спална си 5 стробери. Не да бе, сами ама окей. Всъщност е W сами, защото той ми даде 67 и другите неща. Така че наистина е W за него. Ма не пуснах те. Не се ми избере ли? Виж как съм се барнал, бе. Такъв човек като мен няма да ти избере. Бабки с камера. Просто що?
спалня, нито блоки. Но няма. Евента свърши ли? Май да. Евента май свърши. Букво. Само. Блокирах приятел само. Но тук е фейк само. Хора, не знам защо го направих. Title has да щастливи сме. Да, искаме повече, искаме. Моя приятел е избран за стробери. Ами аз за нищо не съм избран. Мале. Да. Няма да спалня. Като спалня 25 лет. Знам, че спалня 25 лет. Нищо няма да стане. О, още има. Още евент има. Браво, бе, стане. Ма. Хубави бе, народа, май няма да стане. Какво е като активира същия евент? Защото ти няма да станеш хубаво. Los tralaleritos. Ама само трябва да съберем дата и ще го взема. Ако съберем дата и ще го взема. Затова се моля да събере. Guys, please, това нека да съберем мутации. Няма да съберем мутации. Нека да съберем мутации на старите мутации. Моля те, брат, събери го. Това е вече само мисля от гледа. Не, това не е това. Тук нищо не го удари. Тук какви панди ми спална? То ми спална 1 милиард 999 хиляди панди. Толкова искат да има панди ли? Бах ти пандата. Пандачина бананина. Пандупа ма. То късмет за нещо не става. Ето казах ви, граф. Малко само такова спална, но само малко такива. Но то като с камери, като но то е с камера просто, сами е с камера. Още не мога да повярвам, че такова Six Seven е грандиски. Но иначе този евент е наистина добър и вижте колко е честен. Браво. Още 25 секунди до късмет. Я? Какво я като нещо не е направил? Абе то отдавна не е спомвал леки блокове. Я не спомня леки блоковете. Спомня леки блокове, защото искам леки блокове да оставя. Graipus medusi. Graipus medusi? О, бой! Ако го удари бабката колко? Ако го удари бабката колко? Ли пари ще прави в секунда? Ей, бабишко, грозно удари. То град, моля.
Моля те, брате. Бабе, моля те. Бабушката си това. Ей, къде е това? Ма няма да го удари. То в бункер няма да го удари. Да. Не ми трябва Грайпус. Я друго просто не стане. Нещо е половина. Но то е ясно. Между другото хора, да ви казвам. Не това. Ето е тук Брейнрод. Ето така от мишките се спълна на линията. Това е наистина много рядко срещано. И съм много щастлив, като се спълна. Ма знаете ли за кой не съм щастлив? Защото никаква мутация не го удари. Ако такова чак до края. W. W. Are you okay, bro? Мале, брото не е окей. Емо. Нищо хубаво няма да спълня от тук. Спълни си базата още един път. Да може да спълниш още един 6-7 там. Така да. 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 И другото хора, не знам колко съм кринч, но сега е късно вечерта и естествено да бъда кринч, защото ми се изпи. Обаче хора, това го правя за вас. Специално за вас. Да играя на евент, който е в 40 часа сутринта. Така да 40 минути от сутринта. Тук какво иска да трейдваме, бе? Какво искаш? 6-7 искаш ли? На гранде? О, лес комбо. Мога да ти дам за лес комбо. Да го правя ли? Хора, гайз, да го правя ли? То ще откаже. Хора, аз знам, що ще откаже, но нека се пробва на късмета. О, не, то не откъда. Ейо. Този е съгласен. Той в момента ще го види с хора да го прави ли? Ще го направя. Направих го. Не мога да повярвам и се съгласи. Това е гран... О, магъля гранде. Аз пък какво говоря? Лос комбинизионас. Вау, този трейд беше добър. Хора, аз трейдвам само за повече пари. Да, искам one more snap. I think so. One more snap. Топ. Абе, този евент колко ще продължи? Май скоро време няма да свършва. Divine Spin. Страх ме да го отворя по Divine. Хора, добро. Я. Каква е тази музика? Много хубава тази музика. Хора, това видео ще стане 1 час видео. Защото този апдейт, този апдейт е наистина много дълъг. Това е най-дългия евент. Да, това е най-дългия евент. А аз още не мога да повярвам, че не ми прие това. Не мога да повярвам, че не го прие. Нещо. Карай.
Мале. Абе, аз какво говоря, бе? То е САЩ. Love your heart. See you Tuesday. Ивента свърши. Викам, че този ивент стане 1 час, пък той свърши май. Ура, евента свърши май. Не можах да го прочета до края. О, спи ми се. Да, всички знаем, че се казва Трипитропи. Всички знаем, че е една грозна зелена риба. Но поне си голд. Така че не снимам такова. О, гайз, мога да го взема, защото това го ударя мутация. Ако го ударят още мутация, ще го взема. Тренотуцо. Бе, това ако не го ударя мутация, няма да го взема. Не, няма да го взема. Тренотуцо. О, тренотуцо. Добре. Тренотуцото actually може да го ударя още на мутация, не съм сигурен. Не, няма да го ударя. Не, няма да го ударя. Добре, хора, не ми пукам. Без това не взема такива неща. Чай малко. Вижте колко му е бавен компютъра, затова не може да спълва хубави неща, защото му е бавен компютъра. Видяхте ли колко му е бавен? Дори не му беше заредило още, нищо не му зарежда на това. Не му беше заредило още. И то като играе с компютъра 90-те, как може да има хубав интернет? Дали? Абе хора, аз май ще трейдвам с някой. Защото така искам да трейдвам. Прие го това. Омага. Stop right there. I quit saying that there's out. One thing inside like нещо хора, тук се дрънкам една песен. Маля, аз забравих, че записвам и започвам да се дрънкам една песен. Не ме хейтете, моля ви. Но да, хора. Оня, искам. Трейдвам с него, но той не отказва. Cacasito Satalito. Да, разбрахме, че ще спалне, ще се спалне. Окей, хора, окей. Tralalelo tralalalo. Евента свърши май. Giraffa celeste. Не, дали да му ги върна? Не, няма да му ги върна. Виж аз какво имам. Къде беше му това? Имам идея. То с тети ще го покана. Так, ето от тук. Маля хора, сега представете ли си да се джойнат, ще ги скамна. Въпреки, че се съмнявам да го направят, но техен си избор. Въпреки, че ми беше интересно. О, знаете ли какво май?
това на Гранде си го върна. Така де, не на Грандето, но ние ще си ги върна. Толкова? За много богат ли си помисли? Ма то с какво да говоря? Ма аз какво говоря, като той наистина е богат. Мале, много съм тъп, аз обърках хората, брат. Аз ги обърках хората, които трябваше да им таковам. Не, сексевина ми. Не, сексевина ще ми го върнеш обратно. Бахте с камера е тоя. Ми нещо по-скъпото е при мене. Как да ме гадно на това. О, хора! Евента май Да, евента свърши наистина. Окей, гайс. Ще потрейдвам още малко. Така, ще трейдвам още малко. Да му върна, не искам да го време. Да, бе, гледай си работата. Видях ли лукаве? Питате ме скамне. Няма ли? Да ме гадни. Не искам. Видях ли как се питате ме скамне? Не, няма да стане това скам. Така можеш да скамваш, който си искаш, но мене няма как. Ама секунда, колко прави? На секунда. Аз говоря глупости вече. Я това тук в машината колко е? Това е стар. Добре, хора. Аз сега ще спра записа, за да се преместа брейнроите. И когато се ги преместа, ще може да видите как се ги преместя. До по-късно. Окей, хора, пак се върна. Евент е 100% свършил. И вижте сега как съм ги подредил. Това ми е втория етаж. И това тук ми е третия етаж. Или другото забравих да кажа. Ако искате, можем да трейдваме. Да, ако искате, можем да трейдваме. Мисля, вие видите, аз в момента го снимам. И вие виждате, че това са Real Brain роди. Можем да трейдваме сега, за каквото вие искате. И как изглежда на Roblox. И ще може накрая да ми видите името. И това ми е името. Опа. Ето вижте, аз така съм се кръстил. Ето така. Ето така изглежда. Ето това тук. Игнорирайте танца, просто са много известен танц. Окей, хора, вие видяхте какъв ми е скин на Roblox и как ми е името. А сега ще трябва да ви кажа едно чао, защото мега много ме се спи. И лека нощ. До утре. Чао, гайс!